Battle Mages се завръща на екран за своето разширение Sign of Darkness за още 27 епизода. Впуснете се в 4-те различни кампании от перспективата на 4 различни герои и фракции. Съпреживейте въпиющите количества старовремски гейминг джанк заедно с Картача. Е, не... Моля ви, бе, защо, бе? Тествайте си началата на мисиите поне, бе, хора. Аре, не сте тествали в третата мисия, нещо иди дойде, ма. Цялото разиграване е с български наратив, защото играта е изцяло преведена. Линк за сваляне на преводната версия можете да намерите в описанието, за да може и вие да съучаствате в съхранението на това издание на Battle Mages Sign of Darkness. Всеки вторник от 10 часа. Начало 28 май. Здравейте! Това е 20-минутна презентация, в която ще ви покажа какво предстои в канала в следващите 2 месеца. Нека да не губим повече време и да пристъпим към следващия анонс. Поредицата Board Game Weekend навлиза в своята заключителна фаза. До сега видяхте 9 от прототипите, участвали в миналогодишния фестивал за настолни игри. Остават още едва 4. Tankkeepers е Dungeon Crawl с много зарове. Rise of Babel е стратегическа игра на трупане и употреба на ресурси. Всичко започва с любов е трансформационна игра. Мегаполис 2100 и някоя е политическа битка с карти. Всяка трета събота от 12 часа по канала Nerdzone. Демо ден идва с още непознати дема на разнообразни игри. Музикалната тема, обвързваща броя, ще бъде YM-2612 Cavalry. YM-2612 е класически аудиочип на Yamaha, познат освен от много 80-тарски синтезатори и от Sega Mega Drive. Akatori е метроидвания, която от доста време наблюдавам, най-вече заради интересното движение. Stories from Soul е много уникално изглеждаща наративна RPG игра. Crypt Master е Dungeon Crawl с бесенка. Mullet Mad Jack е Boomer Shooter на стероиди. Nine Souls е биткаджийска метроидвания. Tower Factory, няма да изненадам никого, е Tower Defense. Crawl Country е когато Resident Evil и Final Fantasy 7 много се обичат. Демо ден, епизод 27, пристига в канала на живо на 9 юни от 14:00. Освен специалните събития, на запис в YouTube ще можете да гледате и много нови разигравания. Ето 3 от тях, които започват още през идната седмица. Една Sega класика ще бъде част от програмата през юни и юли. Със своите 7 епизода и лек наратив, Beyond Oasis ще е по-неангажираща поредица за гледане. Играта е осеяна с множество малки пъзели, приятно изследване и много, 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 много битки. В името на негово величие зрителя, свободното място на екрана е употребено за тракер, който да проследява прогреса с различните предмети и духове. Цялото разиграване е озвучено на български. Аз съм това, което е останало от този златен накитник. Beyond Oasis започва на 30 май и нов епизод ще излиза всеки четвъртък от 10 часа. Разгадайте мистерията на отдавна изчезнала цивилизация в Heaven's Vault.
всъщност за добра мярка, нека са няколко изчезнали цивилизации. Али е археолог, лингвист и безпардонен джигит. Проследете конфликта на интереси между жената, призвана да разчете историята на базата на археологически находки, и същата тази жена, която не може да се въздържи да не ги изпродаде на местния джамбазин. Играта е с минимално английско аудио, а целият ми прочит е на английски. Премиерата е на 31 май, а нов брой ще излиза всеки петък от 10 часа. Впуснете се в пъзъл лабиринта на Ум. Ум е изключително семпло презентирана пъзъл ритъм дънжън крол игра. Пъзъл, защото всяка от 81 стаи изисква решаване на семпл проблем. Ритъм, защото всичко се случва в бита на играта. Dungeon Crawl, защото всяка стая е навързана с другите. Събираш предмети, за да можеш да продължаваш напред, и доколкото изследването е съвсем линейно и даже не е напълно изследване, чувството е, че играта е там, където трябва да е като фокус. Разиграването ми на Ум се състои от един единствен запис, който ще се излъчи на 1 юни от 10 часа. Не съм забравил и за зрителите на живи разигравания. В живите ми стримове ще се случи една малка промяна. Съботно-неделните такива ще започват от 14 или 15 часа според случая. Във вторнишките промяна няма да има. Ето какви разигравания ще можете да гледате в Twitch в следващия месец. Кога за последно гледахте First Person Shooter в канала? Е, скоро ще имате този шанс. Titanfall 2 ще застреля програмата за края на май и началото на юни. Кампанията на играта е кратка и едва ли ще трае повече от 3-4 стрима, така че не пропускайте началото, че тук уви ще изпуснали и края. Началото ще поставя на 29 май, а в последствие ще стримвам вторник, събота и неделя, при неналичие на други предварително обявени събития. Спечелете жълтата фланелка с предстоящото разиграване на Grand Tour Legends. Една от най-обичаните Playdate игри до тук се появява за единичен стрим в канала. В основата си Grand Tour Legends е състезателна игра, в която за да победиш трябва да имаш максимален контрол върху менажирането на издръжливостта си. Колко бързо и колко точно въртиш ръчката определя колко издръжливо сгориш и съответно дали ще закъсаш по нагорнището или не. Живото разиграване ще се случи на 2 юни, събота. Isles of Sea and Sky излезе на бял свят преди няколко дни след години очакване. Играта може да е позната на зрителите на канала и като Акура. Тя спечели Demo Den 9 преди 3 години и от тогава до сега картач е в трепетно очакване. Isles of Sea and Sky е мащабна пъзъл ориентирана метроидвания в Сокобан стил. На базата на демото очакванията са високи. Разиграването започва след изиграването на Titanfall 2. Всеки вторник, събота и неделя, в които няма специално събитие. Разбира се, извън хлебно-маслените стримове, няма как да не се облажим и с нещо малко по-калорично. Не съм забравил за книгите и игри. Ето какво съм ви подготвил във връзка с тях. Един от най-обичаните родни автори на книги и игри. Джордж М. Джордж е на гости на канала, за да играе The Battle for Westnot на живо. Играта ще се проведе на най-новата стабилна версия, достъпна на сайта на Westnot 1.18.
всеки ще е свободен да се включи във втората част от стрима. Гледайте и участвайте в разиграването ни на The Battle for Westnod с George Majorge на 8 юни от 19 часа. Да, това не е първо априлска шега. Вижте си календарите. Наистина поканих един от най-обичаните родни автори на книги и игри, но вместо книги и игри в канала ще играем The Battle for Westnod. Сега обаче е време да ви покажа и истински анонс, свързан с следващата книга и игра в канала. Е, познахте ли играта? Ако сте, пишете в коментарите и нека да видим дали предположението ви е правилно. Междувременно ще ви покажа анонс за още 3 нови игри, дали на живо или на запис, които предстоят в канала малко по-късно. Void Stranger идва на канала със своите десетина епизода от нов тип. Освен преведен и озвучен наратив, разиграването ще включва кратки и интуитивни обяснителни секции или визуализации, за да ви помогне да вникнете в дълбокия геймплей на играта. Разиграването ще излиза всяка трета събота и пилотира на 15 юни от 10:00. Една противоречива RPG поредица за пореден път намира място в Nerdzone. 8 герои от различни светове. 8 привидно необвързани съдби се преплитат в една. Изживейте гейминг приключение като никое друго. Всяка от 8-те истории ще бъде третирана като мини разиграване и е възможно да има промеждутъци между различните истории. Saga Frontier започва на 18 юли от 10:00 и нов епизод ще излиза всеки четвъртък до изчерпване на количествата. Character Action игра, минала под радарите през последните години, има своя шанс на живо в канала. Потопете се в атмосферата на поредната творческа репрезентация на бъдещо Токио. Пренебрегнете миризмата на неони киша и извадете оръжието. Време е за пердак. Astral Chain ще играем на живо в Twitch юли месец. Всеки вторник, събота и неделя, след като завършим Isles of Sea and Sky. Юли месец, освен всичко друго, е и време за рожден ден на канала. Nerdzone става на 11 години. Малко повече информация за живото събитие ще научите по-напред във времето. За момента обаче съм ви подготвил още един юлски анонс за още едно друго живо събитие, което ще можете да видите. Вижте го сега.
Speedrunът изисква пълна отдаденост на една игра. Трябва да започнеш да дишаш и мислиш играта. А ако се бориш за най-високите постижения, иначе Speedrun е за всеки и ще ви го докажа. В рамките на 12 часа ще създам стратегия, ще практикувам и ще поставя най-добрите си възможни времена. Играта е Bullfrog, а целта е да унищожа 50 реда за възможно най-кратко време. Часовото предизвикателство ще бъде разделено на два стрима, някоя събота и неделя през юли. Това беше презентацията. Още ли сте тук? Надявам се, защото за финал съм запазил един последен анонс. Най-мащабното видео в историята на канала. Историята на Axiom Verge. През юли.